Не, имам предвид, снимам. Къде си? Ай, тук сме среща. За Николай няма какво да казваме, сега да компрометираме. Нищо компрометиращо за Николай. Кажи нещо за себе си, добре си. Ама чакай, аз трябваше да се подготвя реч сега, както... Как, без реч. Нищо не, ще измислиш, ще импровизираш. Ще импровизирам, значи, какво да кажа? Това е нашето велико хубаво летище. Сега си купуваме билет за влакчето, да ходим на центъра в Пикадили Съркъс. Какво ще правите там? Па някой ще работи. Да. Не, вие много не работите от 7 до 2, това е работа ли? Ай, що и другия път да погледаш как работим. Да. Не, сигурно има напрежение. Напрежение. Няма много. Другия път аз ще дойда в Чикаго, да. Как да вземеш? Кога? Взема, сега ще подам за виза. Сватбата на Николай. Сватбата на Николай. Може за моите, не да знам. Да. Ето едно приятелче. Сам. Отива в Търговище. Отива в Търговище на гости. Да се напи български. Да, с ракийка. Окей. Ай, стига сега. Сега ще документираш как си купувам билет.